имахме предната седмица така наш футболист да вземе участие в младежка национална отбор. Това е все пак за, нас, за нашия клуб, знаете, че не се случва толкова рядко. Толкова често се случва се доста рядко. Така че трябва да се гордим с това нещо и да се надяваме да имаме повече момчета, които защитават жълто-зелената фланелка, да попадат в дали в младежките гарнитури, дали в по-долните гарнитури. Не всеки ден се случва да имаме младежка национал, който да играе в може би 15 минути ден, но това за мен е, аз съм горд с това нещо, че наш футболист е част от младежка национална двор. Момчета, аз ги познавам всичките там, където и ме преха добре. Имаш ли амбиция да се наложиш в този отбор? В националния? Националния, да. Е, аз и ако си игра добре, тук е треньора, каже, ще ме следи, ще ме вика, така че да мога да се наложа. Ако си игра добре, от мен ще зависи. Thank you.